Доктор Саян, какво според вас се дължат зачестилите самоубийства чрез самозапалване? Най-вероятно една от основните причини е подражателността, защото обикновено, когато някой реши да сложи край на живота си, той е по определен начин. А механизма, по който се разгръща самоубийственото действие, е различен. Когато е по болестни причини, механизмите обикновено са три. Халюцинаторен, налуден или депресивен механизъм. При някои от зависимостите, когато настъпи осъзнаване на настъпилата деградация на личността и цялостния срив, тогава, може би, причините са по-близки до нормално психологичните, а не до болестните. А за тези случаи, за които вие говорите, най-вероятно се дължи на криза на личността. Кризата обикновено е екзистенциална, т.е. нещо от живота на този човек не е както трябва да бъде. Или самота, или раздяла, или тежки финансови условия, при които съществува, или банкрут, или голямо разочарование. Най-различни причини могат да бъдат. Но обикновено такъв тип криза не завършва като по правило с самоубийствено действие. Това са тежките кризи, от които човек не е в състояние сам да намери изход и не е достигнал до извода, че трябва да потърси психологическа помощ и подкрепа. Колкото до еднотипността на тези действия, за които вие подхвърлихте, аз допускам, че най-вероятно има елемент на подражателност, т.е. кризата на лицето кризата на личността е на лице, в същото време обаче, вместо да се търсят други типове на суицидно действие, се повтаря това, което напоследък е популярно. Нищо повече, напоследък се сблъсках и с един текст в вестник, съвсем случайно, в който една жена твърди, че ако не получи апартамент, не знам от коя служба, щяла да направи същото. Тоест, виждате, че тук става дума и за манипулативно действие. Това е някакъв блъф, имате предвид. Не точно блъф, вид манипулация. Заплашвам, ще направя това в случай, че не получа. Да, в крайна сметка не би го направила специално. Най-вероятно. Да. Най-вероятно. Значи не отдавате всичко само на бедността в държавата? Не. Кризата на личността може да възникне при всички обстоятелства, за които можем да се сетим. В една много богата държава има хора, които са аутсайдери или са били на добри позиции и са изпаднали в ролята на аутсайдери. Например, има пряка зависимост, има корелация между самотата и празничните дни и нощи. Тогава риска от извършване на самоубийство е много по-голям, защото има и втори момент. Не само самотата угнетява човека, но и самота, при която той съзнава, че другите в момента празнуват. Дават ли си сметка тези хора каква физическа болка ще си причинят или не го... Щом са предприели това действие, темата за болката отпада. Верно е, че има и полова разлика при подходите за самоубийство. Жените търсят винаги по-нежни начини, по-щадящи начини да запазят външния си вид или да не бъде така болезнено и мъчително, но понякога пък има в самото суицидно действие елемент на екзалтация. Тоест настъпва една приповдигнатост. Сбогувам се с живота и ще го направя по един ярък, демонстративен, силно запомнящ се начин, за да накаже някой или за да накаже себе си и т.н. Според вас подобни хора така дали са били лабилни в действието си по някакъв начин или... Не може да се генерализира, да се прави общ извод от различни случаи. При някои да, при други не. Не само детството е рисков момент чрез ранимост или трудности, спънатости в развитието и прочее. И самото съществуване, особено у нас, е достатъчен повод човек да влезе в криза. Да. Те, едва ли не тези случаи ги изкараха като някакъв протест срещу властта, срещу бедността. Добре е в такива случаи да се вторачим в
отделните случаи и да ги анализираме, а не да правим общ извод. Да. Примерно Варненския случай е категоричен протест срещу властта. Там колебания няма. Той излиза с плакат, с надпис, иска оставката на кмета и на Общинския съвет. А дали ще променят нещо с тези самозапалвания дали ще ги чуят тези от властта? Самозапалванията са частен случай на големия протест. Виждате, че всички, поне на думи, подкрепят протестите. Да. Колкото и да са разнородни, колкото и да са странни и причудливи някои от исканията на бушуващата тълпа, но в същото време доволството идва от факта, че този народ дълго време беше народ и търпеше. А сега вече можем да кажем, че има някакво гражданско общество. Нищо, че различни сили се опитват да го яхат. В случая с спортната зала в София е едно дирижирано събитие, което е платено от определена политическа сила, скрита зад протестни действия на уж студенти и използващи името и авторитета на футболиста Христо Стоичков. Да. А вие във вашата практика имали ли сте подобни случаи с конкретно самозапалване? Да, имал съм 3 случая в цялата си практика на пациенти, които са извършили това, но казвам пациенти, хора, които по болестни мотиви са извършили това. Как според вас може да предотвратим такива случаи? Какво трябва да се направи? Вижте, това, което амбициозно се нарича на нашия жаргон суицидопревентивна дейност, обхваща множество сфери на нашия живот и множество участници в него, за да се разпознае кризата и да бъде подпомогна човека, който е изпаднал в нея. В никакъв случай не можем да се представим това като във всяко населено място да има 2, 3, 5, 10 как да кажа, центрове, в които хора денонощно ще бъдат на разположение за тези, които са изпаднали в криза. Първо някой трябва да сигнализира за кризата. Вероятно във висок процент от случаите хора, които са изпаднали в криза, търсят сами помощ. Но тези, които не търсят сами, тук е ролята на близките или на съседи, ако щете, които трябва да сигнализират, да мотивират човека в криза да потърси тая помощ. Да. Тоест, не трябва да се счита, че само професионалистите са тези, които ще свършат цялата работа, защото първо трябва да има заявка за помощ, за да бъде дадена тази помощ. А вие какво бихте посъветвали така хора с подобни мисли в главата, които... Да потърсят помощ. Да. Нищо повече. Да потърсят помощ и може да им се помогне. Вижте, няма безизходни ситуации в човешкия живот. Безизходно е, когато си болен от много тежка болест в терминални стадии, когато и всичките пари на света не биха помогнали, за да оздравееш. Да. Всички останали случаи са решими. Да.